Come organic, abbiamo throwdown, più tu 50 plus. 50 plus. Yes, measure. Five, barbell, 20, 15, 15. Other side, 15, 15, barbell 20, others 5, 2.5. Nice, go. Бройките после са 21, 18, 15, 12, 9. Казвай като си готов. Пускам. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дай. Спокойно, много леко връщане. Не е леко. Добре. Идеален си. Каза ги бе. Да, но пак ще ви покажем. Свали питичката само и малката. 2.5, 5. 5, 15. 15, 15. Все думали, че много леко са станали. 15, Тихомире, кръстерите тъчен гол, нагребането ще възстановяваш. Кръстерите няма да пускаш изобщо штангата. Гледай да ни придобряш на нагребане. да. Първата серия, по принцип идва по-добра, по-тежка можеш, сам ще е удобно. Или път другия път може да е катерак. Ай, силно е. Давай силно, давай! Браво, бе. 2 минути и половина имаш. Почваш от ролера. 21, 21. 18, 18. Две минути. Там
Минута и половина. Една минута. Ще 50 секунди. Стоп! Лежи, бе! 30. После лимон да окачим. 20 секунди. 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Дай. Първия. Не. 21, 18, 12. Да, готово. Минута и половина от тук. Можеш пред после. Край. 2 минути и 40. Последно.
Хайде 15 сега. Да, ще гърбят за 1,4, още в началото, той тръгна 1,4. Много начина в началото. Ще ги изкара. Той ще ги изкара, но се измъчи и ще ми излее през газа и времето няма да е добро. Сега е добро. 4 минути. 4 минути от тук. Обаче пък на него Не знае как. се умява, че Аре още малко. в червеното Готово. трябва да работи не супер. Аз букирам. Браво, много добре вървиш, браво! Последно. Браво! Раздишвай! Хайде 12-ка. Пет минути от тук. Много добре, е така, давай! Супер е. Е така! Давай ще го изкараш. Не остана, сега не е кек направо. Браво! Добре, браво е. Много добре. Остана човек, налагай. А, така. Много си добре. Последно. Айде последно, дай. Аре. 6 минути, спокойно, за 6:40 ще стане. Давай, напъни. Давай, не остана, напъни. Ще натисна. А, така. Кой е той? Ай, тишо! Е, така, давай! Не остана! Как е червено, така да циска на Макс. Айде! Айде. Ай, 6:40 си готов. Давай, 10 секунди, давай! Налагай! 1, 2, Айде. давай, бе! Дай. Айде още 3. Последно. Айде! Гол. Браво! Супер. Браво, чо! Браво! 11:45. 6:45. Да. Браво! Браво! Браво. Ево! Перфекто, перфекто! Много добро време. Наистина много бързо да ги направиш. Друго няма мерим, ние тя ги измеряме вече.